Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания, като днешното видео ще бъде едно от най-болезнените за гледане. Защо ли? Най-вероятно от началото сте разбрали. Като ако желаете още трансформиращи състезания, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Най-вероятно тази вечер ще бъда наживо, като ще играем ролплей, а линк към стрим канала ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Моля ти се. Искам чилят. Връщаме се, така че... Има надежда! Еми... Така... Има обаче важен въпрос. Какво ще ни даде? Да. Майко мила, без тир! Брато, надявам се! Аз предлагам да се прекръстим преди да почнем. Значи само спокойствие и релакс. И без гадни колимона. Изкачвал съм чилят с тир, така че... Ай, мръс на газ. Опаля. Мале, хората колко бясно карат с формулите. Тя много бързо се изстрелва. Да. На мене ми даде още една формула. What? Знаеш какво ми даде? Какво? Прой се познаш. Не знам, но аз от формула на формула. Какъв е шанса? На мен ми даде бурито. За първи път. Започваме страхотно, бих казал. Да, бурито. Радвай се, че сега ти го е дало, защото ако ти даде нещо, с което не можеш да изкачиш чилят. А мен беше дал. Мисля път да спектейтваш. Да, и аз разбира се, трябва с формулата да направя грешка. Без нещо, коментар. Нещо, наваксаш Брутус. Брутус. За оффроуд съм окей с Брутус. Май, поне мисля, че беше така. Не съм с оффроуд гуми, но нищо. Я да видим. Охо, с 120 ми набирам на оффроуд. Това е добре. И сега получих бобкат. Играта просто ме обича. Добре, че си направих грешката сега, защото за хората, които не знаят, обикновено когато правя грешки, печеля състезанията. Така че, имаме си грешката. До края ще се постарая да бъда перфектен. Втория, третия и четвъртия са бясно зад мен. Аз получавам още едно джипче за офроуда. Аз се стъкна. Добре. За момента си получавам перфектните коли за перфектните терени. Така, скачваме тук. Чист аут. С 6 секунди съм пред останалите. Знаеш кое ще бъде най-гадното? Да водя през цялото време и накрая на чилят да ме тролне. Оля. До сега не съм го печелил. Супер кола на оффроуд път. Лошо. Ми то цялото състезание ще бъде оффроуд, така че я да видим. Брато. Еми ето е и втората грешка, но тук нямаше много какво да направя. Пич с букучински камион съм. Майко, чилят ти катериш. Не, но пак е трудно. В смисъл, това чудо се обръща толкова лесно на този офроуд. На монстъра любимите рокери. Да. Не! Аре, стигаме камион такъв! Брат, разбираш ли, обръща се от нищото! Нищо не съм минал чилят все още. Ето го и другия трансформ. Дано тогава обаче не съм с такива неща. О, това пучи камион. А!
аз получих богатито, А-тайпа, което не завива кой знае колко добре, но е бързо. Ама има топ спид. Да, но на офроуда тук малко се завъртях. Така... Стига, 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 не се обръщай! Брат! Няма да се откажа! Не ме интересува! Това ще го печеля. А така, повече прави, повече прави, без, без завой. Без завой, без завой, без завой. Ма къде съм? Надолу, добре, доста хора са объркали пътя май. А така. Юсемити. Юсемити за магистралата. Тук се ударихме. Газ, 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 а така. В топ 3 съм отново. Скъсихме завоя, второ място. Тръгваме към Чилиат. Първият е с Полис VSTR, това е добро. Ударил се е първия. Задминаваме го. Ето, когато имаме качествени коли, нещата се получават. И получих мотор! Ми го беше дало на Чилиат. Не, не знам, аз съм със... Сега ми даде новак, че. Гасва на магистралата. Е, новака не е зле. Не, да, но на магистралата. Дайди да катеря Чилиатчик. Проблемът е, че с колкото повече секунди дърпам, толкова по-бавни неща ще ми дава. Да. Аз пак дръпнах с 5 секунди. Буквално бях с 7 секунди, някъде разлика и ми даде Бокучинския. Сега не знам с колко съм, пак съм с доста. О! Тук мотора отскочи и респаун. А, това ме забави. Важен трансформ. Човек, на катеренето на Чилия, ти си спорт ми даде. Добре, приемам си Бокучинския камион. Щом съм с Сиси Спорт, си приемам Бокучинския камион. Тук ще мина по някакъв... Да ти пожелаем чиста победа. Чакай, чакай! Никога не казваш предварително, не ми е честита победа, не го приемам. Съжалявам, отхвърлям заявката. Предния път, ей, тука на тази гадна част бях с тир. И се забавих супер много. Аз бях с някакво напредно. И не можеш да качи. Аз съм с бъфало. Чакай, че направих грешка. Изтървах си копчето. И останалите са обаче с бързи коли. За мен не знаеш какъв ми е проблема. Изкачването винаги го правя добро, но слизането го правя лошо. О, даде ми outlaw на катерене. О, това е добро. Да видим. Приори ми даде. Охо, аз ще ти ги изядох. Само дето мисля, че приорито не е 4 по 4, да. Майко, колко ги дръпнах с багито. И дърпай, ама аз... го загазих с това предно предаване. Не трябва да спирам, не трябва да спирам. Човек, това е по-бавно от тира, бе! Каква е тая кола, бе? Мале, от 30, вече съм 13. Не мога да изкача! Човек, не мога да изкача! Не мога да изкача! Ей, ще поудея, бе! Мале, изгубих 5 позиции! Какво е това нещо, дето ми даде, бе? Уф, няма да го спечеля! Дигнаха ми се нервите, разбираш ли? Защо винаги ми дава такива коли? Ето, затова ти казах да не ми казваш, че си да ти победа. Да. Брат! Чуткача. Спокойно, аз съм с кола, която му окача. Дюнче. Дай, сами го дай! Не иска да запали двигателя! Брат, не ми работи двигателя! Какво става, бе?
Грата просто не иска да финишираш. Не иска да кара! Падна ми слушалката и всичко. Как се шибах пръста в... Какво в стола ли го удари? Да. Много гадно се ударих. Няма, скъсах си нервите просто. Дай ми чекпоинта. Завършиха! Брат, завършиха! Защото ми даде кола, която е за джойстик! И накрая това нещо не искаш да потегли дори! Да, ай сега ми даде и Вирго! Няма, тая карта просто винаги трябва да ме изтроли. Направих, нали, няколко грешки. Ама да ми дава такава кола, брат. Не, ама ти грешките си коригира. Кола и пак да не става, седми съм. Горе-долу същия терен, само че без планината. Брат, така се бях надъхал да го печеля. Не, то би просто играта прецака. Ай то най-лошото е, че веднъж, леко като се изнервиш, започва да се и... трупа, да се трупа, да се трупа и накрая... Почваш да фейлваш всичко. Ау, той имало онзи мотор ли? Имаш филчера. Не, ами аз не гледах и... А защо не гледах? Какво правих? Проба. Да, тествах микрофона. Еми... Аз започвам с някакъв друг мотор. Нищо. То първоначалното няма никакво значение. Пе, внимай се за боя. Да, да, споко. Трети съм. Оп, първи. Так, взе слипстрим. И... Ха-ха-хау! Влез се ма коледа! Я достави нещо. Брат, няма пък! Не може! Кво ста? Ако ми кажеш, кво ме изтресе така? Аз бях да тебе. Да, ти просто фръкта. Не, късмета. Дядо Коледа ми го е взел. И гледай къде е трансформа. Само гледай къде е трансформа. Няма го! Тогава как се очаква да го видя? Зави бе! Оградата ли са бас? Ще щупя нещо! И после някой да ми каже, че е на късмет. А, че не е на късмет. Знаеш какво? Ще скачам. Я да скачам. Хвана ли го? Да, едвам. Но го хванах. Сега до края играта трябва да ми дава само хубави неща. Виж, не съм последен дори с този тир. Пак отскочих. Изпуснах завоя, защото отскочих. И аз. Моля ти се, МК2, нещо, нещо. Булдозър. Добре, даде ми джестър. Мем дай блейзър. Ти си бокс с блейзъра тука, да, ако не беше изпускал това. Това не е. Херан, съжуй си, извинено ми. Чакай, мале, тука как сейвнах. Това беше като от филм. Ага, топ 10 е. Или топ 5. Топ 5 мисля, че е твърде голяма цел, но... На мен ми е простено, съм джойстик съм. Добре, а защо си с джойстик и ти не знаеш? Защото му мързи да си игра с клавиатура. Така.
Игра! Дължиш ми само хубави коли. Добре. Audi R8. Ама новото? Не. Най-обикновеното ми даде. Да, най-нефа. 9 аре, ама... Дай ми го, даде точно когато не ми трябва скорост, разбираш и моля ти се, да. Отскочих. На най-гадния терен тук, където трябва да карам с 10, ми даде бърза кола, човек. Тука и с каквото и да съм няма значение, защото не мога карам бързо. Следваща смяна. Запиши ми консултация при психолог. Мога да ти бъда психолог. Какво? Мога да ти бъда психолог. Няма да издържиш. Ще те сбия. По-скоро ти няма трябва да издържи. Трябва ми някой здрав. Що бе? Аз съм си здравичка. Здравичка? Здравичка иска да кажа. Аха! Ей! Какво е това, бе? Спри, бе! Добре, ще вземе една боксова круша и ще питам какви са ти проблемите. Да, добре. Защо се ядосваш? Твоя пред мен получи автобус. Даде ми най-бруталния джип и ние сега ще излезем на пътя, човек. А не, продължаваме на офроуд, добре. Това мисля, че беше Rolls Royce. Така. Мале, тия първите си излязли от палето, а не е офроуд това, по пътя си е. Айде, пак трансформа. Стига бе, брат! Тир! Тир! Какво се случва днес? Получих паундър, получих муле, получих тир! Такава, като не работиш с Лоренцо на тира, какво ще го дава? Направо нямам думи. Аз се надявам, нали, да получа хубави коли, за да спечеля това на чилият. Аз не мога да се докоса до топ 10, брато. Още един трансформ. Дай ми сега, ако искаш на... Не, на Снежанка мерца ми дай, айде. Искаш ли да дадеш лаги на отропля? Ножа, вените, край на проблемите. Ами да, ама... Познай! Тирче, Боксвил. Муле, къстъм. Муле. Сърфър! Аз го получих преди малко. Ама раздяса ли, бе? Да, раздяса ли я. Много раздяса ли я. Да бе, той се дивиди се по магистралата, е супер. Няма задаваш зоро. Да, да. Ето ма мене. Здравей, ти който се удари 1000 пъти, брат. Аз съм с Апокалипс ZR 380. Кажи ми какъв е баланса? Къде е баланса? Ами... Баланса е, че аз играш джойстик. Да. Така дава шанс на останалите. Но на мен играта с тия коли какъв шанс ми дава? Да, то се седи кога да ми даде Тореро Хо, брат. Слеша на издухаш така. Сега тук ще вдигнат 400 сигурно. Но особено с слипстрим. 300 ги правиш без слипстрим. Не, няма да мога. То не е... Е, къстъм хенни, естествено. Да, да, ама все пак. Без слипстрим съм на 245, аз не мога взема слипстрим. Няма от кой. Вземеш ли го, ставаш 500? Още не са завършили, здравей. Здрасти. Да. Не успях да взема почти слимстрим от никой човек. Съм с Асея или там как се чете, не знам. Яйде пак! Бурито! Аз знаеш какво съм? Какво? С баракс. Ще превозвам оръжие. Бараките не са толкова лоши. Сравнение са супер. Той буритото не е, но когато си на 23-та позиция, брат. Ами не може да ти дава бурито. Така че... Добре, поне този трансформ е бърз.
нормално ли вече да ми се отиграва? Ти осъзнаваш ли, че аз няма да завърша състезание, което карам? Не да съм се отказал. Няма да завърша състезание, което карам. Получих кади. Чат. Моля ви се, пуснете една сълзичка за мен в чата. Това просто не е реално. Ти разбираш ли? Аз наистина няма да... Чай, загледах се малко. Тук се завъртях заради това, че се загледах. Видях храста. Имам минута и малко за да завърша. Това са не го направих аз. Само се завъртя. What? Мене, гърлото ме заболя от нерви. Получих мотор. Иди малко водичка, ще оправиш. Човек, едва ще завърша състезание, което се състезавам да бъда първи. Как? Еми 26-ти, не мога да повярвам, че 25-ти, а не, този завърши. Не мога да повярвам на какво станахме свидетели току-що. И това ще го кача. Не ме интересува позицията. Мале, колко разнообразие само. Оп. Аз си знаех май, че трябваше да взема кола. Въпреки че тук пък ние доста по-добре завиваме. И много по-бързо. Да. Абе, спорно е. Кой беше по-добрия вариант? Не забойте че... логиката. Да, най-добре сме ние. Оо, аз получих опресор! Брат, какъв е шанса? Играта ми го дължи, не? Да. След предното състезание. Най-ка сме това състезание. И смяна. Толкова скоро. Да, до тук беше с късмета. Получих нещо, което набира с... Да не казвам... Такъв период от време. И не завива. Оле, и то точно тук има обратен завой. Оп. Ами... Успях да го взема максимално бързо. И да си запазя... Нищо не запазих всъщност. Смяна. О, Курума! Само, че не е тайм атаката, за жалост. Тема така, те овърпауър, в принципа. Да. Особено за вой. Оп! Добре, че не си ударих спойлера, че... И се ударих! Каква беше тая глупост? Няма. Напрежението малко ме изяжда, признавам си. Тия предни състезания, които направих... Аз съм с джубилето. Тук колко ли човека ще изхвърчат? Двама. Ао, един даже се взриви. Оу. Лошо за него бих казал. Мале! Тук ако знаеш какъв плъч направих. Не знам. За малко. До сега само една грешка. Блиста компакт. Ще го караме, няма къде да ходим. Не е толкова бавно. Охо, някой е получил нещо доста дебело. Така, тук някой се е ударил. Това е добра новина за нас, чайте и ние да не се ударим. Топ 3 съм за момента. Трансформ. И да видим. Пак нещо посредствено, човек. Няма да ми даде нищо супер, разбираш ли? Вашингтон. Мале, той пазавой откъде се появи, бе? Изобщо не го очаквах. Към много резки завои. Ето това е. Комет ретро къстъм. Ей, сега ще ги изям. Оп.
Чайте само да ни изхвърчим. Първа позиция за момента. Колко има още от състезанието? Нямам представа. Трансформ. Как стана, не знам. Няма да ме изпревариш! Няма да ме изпревариш! Първи съм! Ове. С тир! И тъй то, на челят бяхме прецакани, след което няма да коментирам второто състезание, смисъл това беше пълна трагедия, откъдето и да го погледнете. И на последното най-накрая успях да го спечеля. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Със сигурност сте се посмяли доста, а че ще се видим утре. Бабай от мене!